От Украйна съобщиха за нови въздушни удари. Няколко души са били ранени при атака в Днипро според местните власти. Временна тревога беше обявена в близо 10 области. По непотвърдена информация, взривове е имало и в Киев. Днес, за втора поредна година в условия на война, Украйна отбелязва своя ден на независимостта. Монументи, сред които майка Украйна, светнаха в цветовете на украинското знаме. Междувременно Москва обвини силите на Киев за атаки с дронове срещу две руски области, а украинското разузнаване твърди за унищожена система за противовъздушна отбрана на Русия в окупирания Крим.